Ако преди десетина години младите майки са задавали въпросите си относно майчинството на съседката или пък на своята собствена майка, днес има друго спасение – форумите. В интернет пространството могат да бъдат намерени десетки дискусии на всевъзможни теми. Като се започне от коя марка пюрета е най-качествена и се стигне до закона за детските надбавки. Ася е една от майките, които отглеждат децата си с помощта на форумите. Аз просто бях от късметлийките, дето нямаха много проблеми. Иначе форуми. Нон-стоп робене в интернет, четене като до умопобъркване. Общо взето с детето на себе си съм чела. Непрекъснато. Тя е от Бургас. Когато идва в София, осъзнава, че тук е сама. Няма близки на по-малко от 250 км. Първата й среща с форумите е когато забременява с първото си дете. Днес Сияна е вече на 5. И двамата с брат и Любо са отгледани с съвети от форумите. Аз дори не знаех какво значи да се регистрира човек някъде. Искаха ми някаква регистрация. Аз взех, че се регистрирах. Те наистина са спасени. Защото имаш много комуникация с много различни хора. Част от тях не живеят в България, което е страхотно. Всеки си казва опита. То всъщност това е и доброто, и клопката, и най-хубавото на форумите. Че ако не успееш да отсяваш, може да се загубиш в морето. Вдъхновена от форумите, Ася дори става консултант по кърмене. Изкарва курс и след работа дава съвети на млади майки без опит. Мъжът ми е човека, който отнася половината неща, защото на него му се налага да остане да приспи децата, пък аз, примерно, късно да отида да видя някое бебе, което току-що са изписали от къщи, защото обикновено хората, като ми се обадят, те общо взето стига тях да не ги притеснявам, аз мога и в 10 часа вечерта да отида от тях и съм го правила и то не веднъж. И така, моите деца ги приспива мъжа ми, а пък аз отивам да видя някое друго. Това е най-прекрасната част от всичко, като питат колко струва, им кажеш нищо. И въпреки, че в десетки случаи Ася е намирала подкрепа в своите виртуални другарчета, както тя самата ги нарича, има моменти, в които разчита и на бабите. Наистина на моменти ми липсват бабите. Сега минал седмица бях болна и двете бяха тук. И свекърва ми, и майка ми. И ми откачих да са ми живи и здрави. Просто свекърва ми поне душата, тя толкова тих човек. Но с майка ми ние сме общо взето сигурно като всеки. За 2 секунди можем да се скараме. И така, явно животът става все по-зависим от интернет. Запознаваме се там, можем и да се влюбим, дори да се оженим за онлайн половинките си. После търсим съвети и отглеждаме децата си заедно в мрежата.